Уважаеми зрители, предстои ни да видим нещо много любопитно и интригуващо. Нещо, което съчетава еротиката и спорта. Става дума за фитнес на пилон. И така, при мен са Антония и Любомира Новацкови. Здравей. Здравейте. Здравей. Две сестри на пилона, това ми звучи супер. Съжалявам, че не може да направите демонстрация в студиото. Следващия път. Следващия път. Може ли да се монтира тук пилон? Има ли достатъчно височина или... Ами, има вариант. Има вариант. Да, за следващия път ще се организирам. Ще се организирам. Да. А вие как се организирахте за този спорт? Или въобще как го наричаме? Спорт, изкуство, забавление? Ние си го наричаме спорт. Спорт? Да. Имате ли пилон у вас? Ами, вече не. Всичките вече не? Са, да. Всичките ги преместихме в студиото, което видяхте преди малко. А преди имали ли сте пилон у вас? Да. В хола. В хола? Да. Къде е в хола? Ми, той е моят хол голям. По средата? Да. И вашите се седат, гледат си телевизия, а вие е, на пилона. Не, не. В моето вкъщи. Да. Не е същото като нашите. Има ли трудови злополуки в този спорт? Трудови не, може да има спортни. Спортни, да. Ами, случва се. Как се нарича спорта? Ами, за сега се нарича pole dance. Pole dance. Популярното название, да. Въпреки че след последната среща голяма, която се проведе в Лондон на 15 февруари. Да. Там разни неща, много велики са си говорили и се обсъждало името Пол Спорт. Пол Спорт. Да, да започнем да го като популяризираме. Полспорт. Нещо такова, да. Да, не знам. Ти нищо ли няма да кажеш? Само сестра ти говори. Или ти си по-срамежлива? Да. Ти си по-малка? Да. Колко ви е разликата? 7 години. 7 години? Да. Тя ли те запали по този спорт? Абсолютно и от раз. Абсолютно и от раз. Как стана запалването? Ми тя каза, ела да го пробваме това и аз отидох и от тогава всяка седмица. Не пропускам. Е, па ти много лесно си се навила, ела да го пробваме и отиваш. Еми то е или толкова те грабва, се навиваш. Или те грабва от началото или не. Това е. Да. Няма средно положение. Вашите знаят ли с какво се занимавате? Естествено. Сега гледат ли? Надяваме се. Разбрах, че най-големият фен ви е баба ви. Абсолютно. Сега е казало на всички приятелки да гледат. Да, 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 да. Има ли нещо? Чувствате ли неудобство от това, че танцувате на пилон или не? Защото това се свързва с стриптиза основно. В мъжкото съзнание, да го наречем. Все още, да, свързва се. Надяваме се да се промени. Надявате да се промени? Да. Защо? То не е лошо стриптиз да има. Ми, защото не е същото. Не е същото. Каква е разликата? Еми, разликата е голяма. Огромна. Били ми е посочила? Ами, това, което се стараем ние да правим е да е красиво. Да. И в нашите съчетания, в нашите хореографии няма да видите нищо пошло и нищо вулгарно. Правим трудни неща, които... някакъв много малък процент от стриптизьорките биха могли. Аз съм виждал стриптизьорки, които правят невероятни неща. Еми, да речем, че да, нещо. Има разни впечатляващи случаи. Добре, как ще се насочи към този спорт? Случайно как отидах... Случайно? Да, случайно. Да? Отидах на стриптиз. Да си дойдем на думата. Да, с един приятел. Да, и? Къде е това? В София? Да, да, в София. И имаше две момичета, които правиха някакви много впечатляващи неща. Аз ти казвам, че са опасни. Момент. Да. Правиха много впечатляващи неща. Аз много се ентусиазирах как точно се случва това. На следващия ден търсих информация в интернет. Съвсем случайно попаднах на един репортаж. Някаква телевизия правила репортаж. Да. В някаква зала. Не, зала, в която има много пилони. И аз направо се шашнах и се оказа, че това е спорт и че хората си го спортуват. Така разбрах, че съществува. Аз дори не знаех как се казва. Да. Да, и така там започна търсенето вече на информация и
Така, но по отношение на стриптизьорките, аз бях много впечатлена тогава, но сега, скоро тази година, си направихме нещо като тимбилдинг в същия този стриптиз клуб. Отихме да видим откъде е тръгнало това, нали? Еми, не бяхме много впечатлени. Да. Спомняш ли си първата тренировка? Да, разбира се. Като по принцип, пристигна... това е силов спорт. Той изглежда стани лесно, но предполагам, че е доста сложно да се прави. Изисква голяма сила. Много силно. Като пристигна пилона, като го монтирахме в хола, аз вече бях изгледала толкова много клипчета и викам, край ще бъда велика. Ужас. Право. Беше кошмар. Оказа се, че нищо не мога да направя. Въобще това, което съм гледала, аз реших, че са някакви монтажи. Всички клипчета, които си бях гледала до момента, реших, че това са невъзможни неща. Разсърдих се. Отказах се. Какви качества развива? Качества? Ми гъвкавост, не знам, сила. Аха. Ами да, развива. И гъвкавост, и сила. Така. Интересно е. И самочувствие. И самочувствие. Българин има ли предразсъдъци? Или е либерален? Има. Но и аз съм изключително изненадана как млади хора гледат по някакъв много сено. Това е нещо толкова скандално и не могат да го приемат. Въобще не знаят за какво става въпрос, но отказват да го приемат. Млади хора? Млади хора. Ма къде ги виждаш? Те идват да ви гледат ли? По интернет. Всеки там нещо има да казва. И е много, много е шокиращо. За мен. Защото младите хора би трябвало да сме по-отворени към такива неща. А се оказва, че има някакви много... Ти се очудваш от омразата на българите? Не, не от омразата. Очудвам се, че нещо, което по принцип е много ефектно, те го отричат без дори да са го видяли. Да. А иначе с какво се занимавате? Ами аз работя в рекламна агенция. В рекламна агенция? Да. Какво си завършила? Стопанско управление. Стопанско управление? Да. А ти? Аз уча масови комуникации. Масови комуникации? Да. Ти си ми колега, значи. Ими, да. Има ли международни състезания по този спорт? Има, да. Искате ли да участвате? Ми да участваме, не, но бихме отишли да гледаме. Чух, че му предложение да стане олимпийски спорт. Има, да, говорят се такива неща. Не е много ясно. Това е пали се случи, но... Ми, не знам. Тът дори не знам дали бихме искали да се случи. Защо? Ще ви донесе повече известност? Ето, това, че ще донесе известност. Добре, но това означава, че много рязко ще се дигне нивото и не се знае дали спорта в този му вид ще продължи да съществува. Тоест, забавлението от цялата работа. Ще изчезне. Да. Се появат едни рускини от Сибир, здрави като мъже и ще мачкат наред. Не, те. И сега си ги има рускините, страхотни са. Да. Добри приятелки. И аз ги харесвам. Имам подарък за вас. Наистина. Това са ръкавици за кампанията да изчистим България. О, благодаря. На 20 април. Мерси. Заповядай. Благодаря. Може да ги използвате и за пилона. Да. Ще пробваме. Благодаря. Желая ви успех. Мерси. Радвам се, че сте избрали такъв атрактивен спорт, който да радва нас мъжете. Не се страхувайте от предразсъдъците, всичко ви предстои. Това бяха Антония и Любомира Новачкова, а ние продължаваме своето пътешествие в света на Ерот.